Една сутрин, без изгрев, счупена стойка за дрон и забравени микрофони. Но родопите си имат начин да ти кажат: тръгвай и ще разбереш по пътя. Не за да посрещнеш July Morning, а за да избягаш от него. Няма как да стана в 5 сутринта, да зяпам изгрева и да се преструвам, че това ще промени нещо в живота ми. Но мога с мъка да стана в 7. Не защото искам да гледам слънцето, а защото това е единственият ми почивен ден. И знам къде искам да бъда. На плаж. Без тълпи, без телефони. Намерих го на язовир Батак. Имаше вода, имаше пясък и туристи. Крави, ама с увереност и тен. Пак екзотика, ама с родопски акцент. Родопите не ти показват пътя. Първо те гледат. После те пускат да влезнеш, ако си готов. Тук всеки завоя дума, всеки хълм изречение, а смисълът не е задължително да го разбереш веднага. Това не е преминаване на планински проход. Това е разговор с една планина, която не прекъсва, а те изслушва. Понякога не ти трябва нов път. Трябва ти място, което не бърза, което те чака. Девин, град, който диша тихо. Ако замълчиш, и ти ще го чуеш. Слънцето вече пада. Всяка сянка става по-дълга. Всеки звук по-мек. И всеки завой по-близък до вкъщи. Няма табела, че си стигнал, но го усещаш. Тук приключва не маршрутът, а денят.